Ей, трябва да снимам клипките, кирикита. Не мога, трябва да се стресни. Абе, после ще отидеш по-бързо. Да, ма така. Ще му скъсам ръцете. Давай. О май гад! Давай. Цики. Давай. Айде, дигни го. Аз съм го дигнал. О май гад. Хилатен, кутатен, тирити. Айде, дай напред. А така ходи, братле. Хора, виж ти. Уча го да ходи. Давай назаден. А така сега напреде. Давай, ходи, бейби, да. Ние качихме на клипета, а го качихме в... Какво? Качихме клипета, ето е на нашката. Маце. Среди, я се покажи. О, късна хора, аз уча котките да ходят. Давай. Да, пак. Скачай. Среди, виж. Какво е? Снимам то. Абе, давай, бе, си. Какво ще положаваш на хората? Какво им позоваваш? Ама гледай в камерата. Много да серат, да падете да серат, т.е. Да правят секс? Да, те маски да намерят. На Радо какво му позоваваш? На Радо какво му казваш? Чакай, котето трябва. Коте! Ела, играй още с него. О, така!